За шести пореден път стартира процедурата за избор на омбудсман на община Шумен. В първото си заседание комисията за конкурсната процедура определи за свой председател общинският съветник от ДПС Метин Джамбазов. Поемам задължението да бъда председател на временната комисия с дължимата отговорност. Ще се опитам да бъда полезен, за да бъдем достатъчно продуктивни, поне в рамките на тази сесия и на този мандат, да изберем обществен посредник за това, защото той е необходим. Аз го казах на сесия, казвам го и сега. Необходимо е, след като комисията да си свърши работа, политическите сили да се обединят и да излъчат един кандидат и да изберем един омбудсман, който действително ще бъде полезен за шуменската общественост. До 30 юни желаещите да станат новият омбудсман на Шумен могат да подадат своите документи, след което започва същинската конкурсна процедура, която трябва да финишира с гласуване на най-високо оценените кандидати от Общинският съвет, като са нужни 2/3 от гласовете за определяне на това, кой ще е омбудсман на Шумен.